че не бързай. Деси ми се струва най-висока и мисля, че тя ще отнесе. Не дай се забуди. 1, 2, само когато чуеш 3. 1, 2, 2, 3! Ама не. 1, 2. Интересно ми е ти какво правиш там. Иди да си играеш, не се занимавай с памперси излишно. 1, 2, 3! Да видите, че искате, ама уж не искате. 1, 2, 3! Да, чакай. Не бързай. Какво се случва? Готов си? Сигурен си? На 1100%. Ще питаш ли пред всички? Папи, ще се омъжиш ли за мен? Това беше най-страхливото, да. Ама силни аплодисменти! За чисто новите младоженци! Бъдете живи, здрави, много щастливи! Сълзи от радост! Това са незабравими моменти! Още да ги аплодираме! Заповядайте отпред на дансинга! Чисто новото младо семейство! Бъдете живи, здрави и много щастливи! Айде, колеги ми! Сега да чуя силни аплодисменти за новите младоженци. За чисто новите младоженци. Светът ми с поглед, о,